хубавото на тази камера е, че е супер зум. В смисъл няма обективи, няма как да търся обективи, нещо такова, примерно. Реално си имам в момента макро и 200 мм обектив, който е просто в една камера, която стои 60 лева, което е мега яко. Оттам е брат ми. Нямам идея дали е на фокус всичко. Майко мио. То се побърка. Я се побърка след малко. Нямам представа какво случва, между другото светлината ми свети и не виждам абсолютно нищо. И на всичкото горе спеше отвратително, така че дори да видя нещо, то най-вероятно ще бъде нещо, което не съм искал да видя, така че... Ужас. Окей. Okay. Котко. Ще направя 2000 снимки. Поне една от тях ще стане хубава. Тъпото, че даже не мога да снимам на RAW, защото не мога. Не стават бързи снимките, в смисъл. Толкова ми зле камерата, че нямам мултишот в RAW изображение, което е малко тъпо, защото така, нали, но се обработва след пак тия снимки, обаче шанс. Не знам дали пускат вътре, защото очевидно животите са вътре. Но нямам представа дали се пускат хора вътре в залите. Те мечките спят, зиме съм бяско търсва елате. The fuck? Фокусирал градата, бе, момко. Не, не става. Все това. Има ли живущи тук? Не, няма. Много ярко. Ало. Нямам представа какво е сфокус дьоволит. Шиш! Това не е зле, като идея. Фокусирал крадата, момко.
Holy cow! Това няма как да не се приближа до него, то буквално на 10 метра от сантиметра от мен. Няма как да не отида да го ядосам малко. Това са малко прекалено големи рога. Как го подявали ти ги носите? Тяхта рамка създава ти дървета малко. Но ти ме при пилетата, май, ха. Айде. Що сте казали да ти ме при пилетата, бра? Айде. Побъркам се вече, само си говоря. Брат, помагай, молят се, помагай. Спреши да фокусираш оградата, благодаря. Найс. Мамка му студено ми е. Ръцете ми измръзвате, ще си взема ръкавици, мамка му. Лама. Ламанша. Фортнайт. Фортите го. Тука... Тука няма никой. Не, не е вътре, бе, бе. Вътре, май. Не виждам. Сляпо имам на окото. И гладен в корема също имам на кафе. Да, много се е стрел, излязъл от клетката ли? Не, сигурно. Колитмен. На кой ще го прибира? Летат малко на около. Фърчат. Не ме гледай така. Типа какво си, бе? Ети са много странни. Нямам представа какви са. Не писка. Се разпереш ли? Давай. Не отказвам. Призрак. Ай, разпири се по тива. Окей, няма. Това е брат ми. Значи ще се тръгне тогава майка.
тръгваме към моето стадо. Маймуните. Тивам да си играя малко. Това е голяма птица обаче. Това е много голяма птица. И много голямо слънце, което ми бърка в очите и не мога да виждам. И камерата ми не фокусира. Шантаво. Ясно, тук фокусира. Това е бас якото заграждение между другото. Маймуните ги няма малко обаче. Мисля, че са вътре. Тъп. Живи сте. Обърни се, бе, келеш. Слоницата умря между другото, ако не сте разбрали, слоницата няма вече. Между другото ми интересно какво се случва с клетката там. Примерно, дали ще има още един слон, ще докарат от някъде. Или нещо такова, нямам представа. Така и така съм тук.
Носорога го няма. Мамка му да. Искам носорог, бе. Си го взема за нас. Директно на гръбче го качвам и го тръгвам. Как гледа, брат? Jesus! След едно думбене, брат. Така се вижда. Живееш до болницата. О, шит език. Телефонът му кефт. Психопата с камерата се завърна. Снимам рандъм хора по улицата, брат. Ако ми види някой мутра с татуировки по лицето. Малко ще умра, може би. Малко, само мъничко. Обаче преди да умра, най-вероятно ще ме завържи някъде и ще ми дрежи ръцете и краката, първо ще ги налива със сол. Аз така съм чувал, че правят. Не знам. Мамка му. Чакал, нищо не дочакал. Много бавен фокус.
Тук между другото стават най-хубави снимки май. Так му виках, май ще спирам, ама. Последно. И разни. Ама искам по-хубава снимка. Малко му. Трудна мишена.